приятели отново сте с канала на New Ways Hot Boy за пореден епизод на Равелто. Както виждате, жената винаги иска да е пред мене, но трябва да е малко по-наведена в случая. Време е за поредната доза смях, доза нерви, разбира се, идващи от нежния пол. Както се пеше в една песен, нейната паха ярост, моето свирепо спокойствие. Така че да продължаваме напред. Кажи здравей на драгите зрители. Ти не ми остави думата. Здравейте отново. Еми всичко беше по сценарий, така ми се изляз в увореда и бех консеквентен. И тази дума трябва да си я запиша. Да. Ще я забра някой път. Окей, нощно плуване и сме в гората. Да. Той преди малко се говореше за някакви жаби, ама така и не ги видяхме. Имаше пуйка. Между другото, самия епизод се казваше, че вярното е грешно и не трябва да му вярваш. Сигурно заради това беше така. Виж, ти чак сега фащаш логиката на предния епизод. Право, по-добре късно, отколкото никога. За това ще я да кажа, важното е, че съм я хванала все пак. Да, но пусни го, че ни гледат хора сега. Чакай. Пак то демон. Без 9 опашки. Ще запалим така нещо. Тук стана мамси тире джейси. Може би, ако бутнем това... Аз виждам това... как ще бъде. Не, качи се. Не мога да се кача. Айде. И от другата страна и го забутай. Ела. Да се кача. Забутай. Така. Чакай, ще пусна малко, чакай. Айде. Няма да стане. Я пробай ти, че аз не ми знаеш, че ли съм тази част. Ето, само отскачам наляво и надясно. Чакай. Я сега. Пробай. Не става. Добре, дай с двете макари, друго ще. С двете макари. Ми то не може, това е. Ела да го бутнем двамата, ако сме двамата, може и да го избутаме. Браво, то много тежи. Ядвим са. Я се качи ти там. Качи се. О, да, ти се качиш, а натежиш, ще ма дигнеш. Ма, се качи. Ще вържиш малко прежичка там. Ми, той е кръгло, вижте. Ми, не там. Времето лети се по-далеко. Я, чакай. Ми. Чакай. Стой. Айде. Ма не, ти трябваше точно така. Така виж сега. И ти се залеш, фане ми, това е онова ми. Аз кажа се кача. Чакай да се да му прави. На другото се качи ти, не на това. Чакай. Оп. Айде да. Еми ти се забутава пет пъти на това макара, човече. Ами то така трябва. Иначе как ще... Ето така се стъмни. Ало и сега аз точно така ти се прекарва въжето. Ей, колко си ми умна. Е, умна си, ама не е достатъчно. Аз тук се разплитам. Ами не, ти трябва да минеш от другата страна. Знам, виждам къде трябва да отидам. Имам това да направя по за случай. Айде, вие си ти кажеш, се качиш, ще се задържиш отгоре. Но то се върти, бе. Ми залей го нещо. И как да го залея? А може би като го... Точно така. Чак. Скочи от тази страна. Не, аз си мисля, че трябва от тази страна да скоча. И като скочиш в тази страна, какво правиш? Ами, може би нещо ще стане. Де да знам. И какво направи? Скочи от тука скочи. От дясно наляво. Айде, я да ги нагоре. Аз си викам от дясно наляво. Чакай. О, да, от тази страна. И сега слезни да държиш онова. Айде, държи го да. Точно така и ти после се набереш по твоето. Ей, уницата на...
Бати. Ай. Направихме го, ме. Браво е, жена. Okay. Някой път ти даваш някой добра идея. Ама това е всеки път. Аз не знам защо ли си го признаваш. Е, може да споделите в коментарите кой дава по-добрите идеи. Няма да се разсърдим, дори това да съм аз. И сега? А, освободихме тук отдолу, ай. Добре. Аз ще го дръпна спокойно. То това не е оно. Двам е двам. Ще я тръгна с макарата. Охо-хо. И сега. Охо. И сега тук трябва да направим въженцето и да качим това. Тухличката, може би. Мене ти трябва нито. Чакай. А, не, всъщност аз от нея. А, чак. Добре да върви там, аз като съм тук ти. И аз съм тука. Е, тя може би ще ни трябва за нещо по-нататък. Ами дай да, да слезни и я качи. Хай. За нещо ще ни трябва по-нататък. Няма си я влачим през целия път. Не знам, трябва да заякваме. Събери си там циркулацията. Ще е бутна тук, един какво ще стане. О, о, точно за това ни е тревал. За това ли ни е тревал? Не, е тревал изобщо за нищо. О, о. Я, стреляй ма. Не, хайде. О, не. Ние сме трябвали да я ползваме и тя да ни изстреля, ние да се качим за това. Въпреки, че и така стана добре. Айде сега, там другото се закрепи. Чакай да видим сами. Айде, ела нагоре малко да дигнеш камерата, чакай, че не видах. Ага. Чакай, аз ще се залулея, стой. Добре, айде. Аз не те държа, ти сама трябва да се пуснеш. Добре. Да не те... Държиш ли се? Да, ти държиш ли се? Не. Аз не те държа. Ага, и сега трябва да имаме и са Катерин като маймуни. Добре, сега аз го правя това, после ти на следващото и така. Ай. Чакай, видим къде е следващото. И ние се връщаме назад, човече. Еми, явно така, явно, така е... трябва да бъде. Сигурно. Фанах са, да, ето е светлината. Чакай, бъбо, дръж са. Е, значи имаш късмет. Просто. А, е тук в гнездото. Какво си ма полуоплел? Това е да искахме така да стане, няма ще да стане. Но добре стана. Човече! Памиго! Е, ти що ли го хвалах? Еми, аз не съм свикнал да фащам разни работи. Е, научи се. Седно. И се пускаш тук по пързалката. Е, така ни дава, трябва да се пуснем сигурно. Охо-хо-хо! Ще строчиш колона, яш колко си пълничка. Браво, ме. О-о, как се качим там? Айде, ще дойде. Един път ти да ме издърпаш. Айде, айде. Един път. Така ще кажеш, че един път. Охо, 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 браво. Охо, тук стана. Е, браво. Дай по байера натисни. Удар, удар, удар. Охо! О, значи видяхме как трябва да стане, е, но се прецах. Не, точно така е. О, да. Виж как се сещаш. Ама ето, тук се минава. Чакай да се запиш. Айде, фани с чия по-лесно. Направо се фърляй така. Охо! Добре, че не... Ще и не инахме. Аз се качи от тук, защото ти попадна. И сега? Спри се там като стигнеш. Оп. О, то не се спираш. Идвам, идвам, идвам. Естество. Естество, ти ще дойдеш тук, да... Ма какво правиш? Айде идвай. Айде идвам. Добре, че сме едва минат.
плачеш. Надявам се и на вас, драги зрители, да е интересно, както и ние се забавляваме. Може да пращате един коментар отдолу. Е, по-сансьор, щом си казал. Уху! Видиш къде е трябвало да спанеш, ай, Фанис. Ти няма да можеш сега, ще можеш добре. Охо, какви сте скокове? Еми, про. Е, може би сме надолу. Ми надявам се, че сме надолу. Охо, не сме много надолу. Яна сам. Съвръщаме тук. О, може би като се скочи. Да, още със скока трябва да го хванем това. Хайде, гледай как аз викаме, що не върва? Що трябва да издърпаш? О, значи е от тук се пускаме. Нищо не направих. Чакай, защо ти като не знаеш и тръгваш? О, усетих се какво трябва да бъде. Така да ни кажеш. Айде, ела насам, жено. Значи, не дай да се определяш с мен, това че не можеш да се хванеш. Аз по никакъв начин не ти какво видя, какво трябва да стане? Стой тук сега, айде да пробвам нещо. Стой. И така и трябва да се отласнеш, да. Ей го, елементарно. Чакай да пробвам да се кача направо горе. Добре, чакаме, драги зрители. Всички сме в очакване. Не, удриш се в стената и правиш скок на обратно. Да, ами аз това ти вик. Айде, твани са вече. А ти искаш да пробвам аз? Чакай секунда, какъв е този озор? Не мога да разбера. Добре. Ми то се натиска копчето. Тот... Ами аз съм го натиснала, ама то не работи. Не работи ми. Ще сведем скромно главица. Айде дръж ма, какво ами, правиш? Ти се набираш сама, какво да те държа? Ми много копче трябва да натиска, може и ти да ме подхванеш. Аз ще подхвана на къспат. На възвратно постъпателни движения, както се казва. Чай да те пусна, да не падна аз. Сега, стената. Сега. Ууу, браво бе! Идвам. Естествено. Стой сега да видим дали така ще мога. Е, тук от дървото са от... Не, от дървото. От дървото на това. Нагоре и сега. Ай. Е, добре. Така ще се оплетеш. И фърляй, прежи там парчат тела, куршуми. Трябва да се фанеш от първия път. Браво бе! Чакай ма, чакай ма. Ще си помисля. Естествено. Е, права са на same lady. Да. Какво си във ледава и ма не пуща? Охо, ето ги нашите. Peoples. Peoples. И там People. Горе има, виждаш ли? Хоп-хоп. А то ни прави хоп-хоп. Какво ни прави тука? Тук нещо трябва да се случи. Еми, хайде, лаче, свърши въжето. Айде слезни надолу, човече, свършва въжето, заплетохме го в мини отдолу. Нищо му няма на въжето. И сега аз кажа, ще излязам. Еми как, еми, що ти казвам, мини отдолу. И какво предлагаш? Еми, не да знам, качи се отгоре. Да се затъркалям. Да, ще го бутнем отгоре, сигурно така трябва да стане, не да знам. Чакай да не падне, чакай. Добре, и сега какво? Трябва да се качим на уния там. Ми не, така трябва да е. Така трябва да е, да. Така, може би това ще седи тук в началото. Или това ще ни изстреля, я? И ни трябва да им по-вкрая, не... Добре, айде, ще пробваме както ти си казвам. А, не. Ми не, ти трябва да дойде, за да натежим и да обърнем дървото, айде. Как ще го обърнем? Виж, че е като везна в жена. Оф, айде, ела, да пробваме пък, после ми се обяснявай. Да обърнем дървото, ела, да правим ония скок, так, так, так. Да, и трябва да сме в край дома. Ама то, виж, че от тази страна е по-късо, няма да се обърне. Аз като ти казвам, това е просто физика.
Чакай сега, дай да го гледаме нещата хубаво. Там има едно захващане. Къде? Его отгоре. Е, отгоре го виждам, но той е чак последно. Как ще е чак последно? Ето го над мене. Точно е това с централното дърво. Да, то е последно. Ми трябва да се качим първо там, където дясно светлина. Ти не виждаш ли? Именно то там продължава надясно. Ние трябва да се хванем за това. Не е вярно. Добре, дай. Знаеш какво си ти са? Сега ще кажа. Виж сега. Виж сега. Аз отивам. Ще избут. Той е тук. Той е тук, да ти го приближа е така. Чакай, аз ще... А, стой там. Абе, ще се оплетем дървото, минаваме за... Абе, айде, гледай си работата. Ето, е от тук щях да те надигна е така и ти да се скочиш и да се хванеш. Няма да стане, човек. Много е високо, пак не стига. Айде, пробвай. И ти ма държиш и ти, ето. И... Чакай да скоча. Скочи ти. Бутни го до там. Стой малко. Вземи това. Аз вземи го да е. Така, без да пада. Да ми мини от другата страна. Да го подкрепиш. Като виждаш, че се накланя ми. Еле го е. Ей, то как падна? Добре, дай, моля си такъв нуб. Кажи ми. Правим. Ми явно може. Ма дали е така, да е? Дали е така? Не, трябва да запишеш ми някой парче заедно. С slow motion сме. Сега го правя. Айде. Аз защото не знам докъде трябва да се дигне да ева точно. Разбира. Чакай, качи се там, аз ще се набера и аз ще се залулея, за да не го опусна. Добре, аз се държа. Ти се държиш ти, така че качи се. Пускай. Аз не те държа. Казах, че ти се държиш. Чакай, чакай! Чакай ти! Айде, добре. Чакай да махнем slow motion. Разгиле. Не, добре, че съм аз. Какво добре, че си ти? Чакай, опуснах му още в началото. Видях. Добре, айде, ти си тъмна позиция. То няма къде да се пъвам. Ето там на гнездото. На гнездото. Не знам къде видя гнездо. По принцип, ама качете да. Айде, идвам и направо с едно. Ти ме приби в стената, ма отметната ме прекърши. Еми, нали каза с едно? Ти не отскочи. Давай, пускам. Айде, държат. Пускам. Айде, държиш. Набирам се. Браво, е, задобряваме, драги зрители и скъпи радиослушатели. Еми, е от тук ще влем. Так, так. Добре, так. То за какво ни показваше така? Нищо. Е, минаваме. През хралупата. А не. Това малко пънче не мога да скочим. Значи оттам нещо. Аха, то затова ни е показвало така. Тук се връзва някакъв възел. О, дърпаш, това е пада камък. Не, падна. Трябва да го издърпаме. Стига ма дръж. Не те държа. Напротив. Затиснам. Ще затисна. Ще обреш, добре. Не, ще се кача горе. То първо махваме тоя камък. Айди, давай. Ето сега дадох аз добрата идея. Ама ти ще си ги броим ли? Не, драгите зрители ще споменат в коментарите. Мисля, че аз давам повече добри идеи от Павни. И мисля, че ще се докаже в коментарите. Добре, тук виж как ни дава. Тук сме.
Чакай, че избърках цветовете. Ами, хайде. Просто изчакай да се пуснеш от дясната страна и напред. Добре. И какво правих сега, къде сме тук? Не така правя. Оп! А ти какво правиш? Е така. Чакай сега да видим. Чакай, ето, видя ли го? Видя го. Ай. Скачам. Мале мио. Мале мио. За първи път чувам за такова нещо. Чакай. Е, сега ще скача там много спорно. Оп! Е, той има още едно ли бе? Добре, айде правя го с това. Аз ще го направя. Чакай. Хайде, той. Добре. Аз не те държа, само ти се пускаш. Панах края на лодката. Ето сега па да не бия дойдат жабите. Е, тук има една жаба. Ууу, внимавай. Колистата трябва да скачам. Еми, сигурно, хайде. Оп. Охо. Мре да фърли това въже, мре. За всеки случай. Е! Ми ще цопнеш. Ще натежим на листото. Ама искам да си с мен. Фанистам. Ще се фана, видя го. Чакай да се надаря, стой. Чакай да се добавя, чухте ли, драги зрители, и после дава добрите идеи. Нали то, оп, трябваше с едно. Ай. И всякъде трябва. Ей, на листото. Сама се държиш, пускай се. Добре. Каква е штука, видя ли? Видях, ама не съм си дал въйцата. Айде, айде. Ще изяде рибата. Друж. Тук какво? Там има друг. Ага. Браво е. О, не, не. Хо-хо-хо. Не. О, то така трябваше да стане. Сигурно? Еми. Рекал. Казал съм, като в народните приказки. Ето я, майко, я виж каква е голяма. Ние върху нея трябва да скочим. Дали? Да. И ето така, хоп. И тя измести Илияната. Бързо, бързо. О, изплувай. Е, видя ли как ще атакуваме? Направо си ме хапваш. Значи, добре, че съм аз. Видя ли? Айде, я скачам. Човече, защо така направи? Ама аз не видях какво трябваше да се случи. О-хо-хо! Айди, бе, бързо. Чакай сега, чакай. Бързо. Без на последна. Бързо. Еми, бързо, бързо, и тук какво? Плувай. Няма плуване. О, ние може би трябва да избегнем удара и да стъпим на нейния гръб. Трябва да я дистракваме. Стой ти във водата. Е. Е, тук ще ги... Ох! Yeah, baby! Първия път. Много сме добри. Петичка за стрима. Тук така смело и безотговорно трябва да строшим това дърво. Добре се фана там, бързо, бързо. Значи добре си съм аз. Не знам какво ще правим. Светлината, виж къде падна. Не си уръщ, трябва и ще бъде. Я. Да не се удариш, е. Да, всъщност не виждам. Трябва да се направи. Да. Цяло. Да завържа възел, ако завържа. И да го дръпна. А, може би ще изтегла дървото. Чу, да. Не, няма да го точно стегли, така е. Ела насам. Айде, сега ще го изтегли. Е, сега ще виж. Оп. Виж кака дигнах самолет. И го пускам. Е, абе. Спричи, че му издеш тук, бе. Айде.
Чакай, то така ли се дига този самолет? То трябва първо малко да си поиграеш. Оп! Чай, че тя скачаш тук, то опасна риба, да. Така, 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 до тук, добре. Ще обсъдеш. Чакай, че камерата са мести, не виждам. Ма, айде, че ще дойде. Идва. Добре. Скачаш. Не се пускай, майко. Чупаче! Ну, така. Добре, до тук сме. Чакай се, чакай. Готни. Айде, седно. Чакай. Чакай, сме отцелен. Сто не мога да отцелен. Оп, има клавна. Под пето. Чакай се, айде, седно. Оп, идва. Сега по тебета няма, айде. Тук съм. Бързо. Може би трябва да се разминаваме, за да я... Чакай, аз ще я дистрактвам. Във въздуха ма хвана, видя ли? Те отскачат штуките. Отскачат. Сега ще извада фидера. Фидера, па я спининга. Защото напоследък повече фидерист се изявявам. Добре, чакай се. Качаш. Трябва ще се пусна с едно. Значи... Тръгвам. Дай. Давай! Идва! Давай! Чак. Ама, ай стига тази халка тук. Значи да ти кажа честно, повече ми харесваш штуката, отколкото онова гневно пили. Ма, трябва да се скочи. Айде, бързо, че не вижда. Хайде бе! Ми чакай, че аз плувам! А какво става бе, човек? Не мога да изляза от тази вода. Добре, три и... Тук трябва да се скочи. С едно трябва да го направиш, защото не изяжда. Оп, изфърляш на другото. Айде. Абе, аз да ми е по-сигурно. Айде, чумай се да те веди. Оу, видя ли? Ами казах ти седно. Айде, седно. Чакай, че сме далече, чакай. Айде. Е, далече сме. Е, ти си далече. Еми... Айде, идвай. Аз сега не мога цела едно. Айде, ще го оцелиш. Айде, ще дойде. С едно го правиш. Скачаш. Е, добре де, тъмън да скочи, тя ма лобна. Чакай, се приближи, чакай, айде. Чакай и изчезна. Ми ти я си по-назад да излизат тебе. Тук тичаш само тук на тия двете, седно. Е, добре де. Айде. Не мога повече. Правим го. Тук трябва на един дъх. Тук само тичаш. С едно. Скачаш веднага. Дай! Бързо. Мале, ще дойде. С късани въжете. Секунда. Тръгвам. Пак кога ще тръгна? Така. Три и... Чакай далеч съм, айде. Чакай тук. Айде. Чакай. Тук само тичаш. С едно. Веднага. С едно. Не чуваме, че какво? Его рибаря беше на брега там, щеше да е хвана с капчето. Добре. Чакай, съм да даде. Чакай, айде. Оправи се. Е така, добре, справя, тичаш. С едно. Скок едно. Да пуснем слово. Не искам никакъв слово, човек. Искам по-бързо да минем, защото ми изяде перушината. Прежда, се казва, но нищо. Ай, влезни. Ало, аз съм зеления. Ти си зеления. Чакай, вадим. Ето се отдавих. С едно.
Добре, тук няма, да е? Ма не мъдриш, човек, казах ти, не мъдриш. Аз се набирах. Не се набирай, защото така ме забавяш и ме държиш. Оф, айде, оправдавай се с мене. Ми така става, изскочи тук. Айде, правим. Слушай гласа ми. Тук само тич. С едно. Тичаш с едно. Еми, ето. Дай. Дай. С едно. Дай. О, как е цепардосахме в главата. Ми дай да си взем за вкъщи. Нали? Аз мисля, че тя ще продължи да ни преследва. Не, само сме зашеметили, ай, тук е Унесвес. Няма, ние сами минаваме по мостчето. Там децата свърлиха във водата, там ще ги издериват сега. Какво? Нещо отгоре има, ма не го виждам. О, видях го. Айде. Стесно, че на аванта ще дойде. Аз направих най-сложното. Но тук трябва да дръпнем тази кошница с камъни. Трябва да я дръпнем. Не, не трябва да я дръпнем, трябва да я вържем. Е, къде ще вържиш друго? Добре, айде дръпнем. Ами, айде дръпни малко. Малко солидарност. И какво направи? Фанала ли си? Не се дърпа. Няди те. Вържи и дърпай. Вързал ли си? Да, айде. Ами твоето вържи, като виждам, не е опънато. Не мой. Няма, не е това, не е това. Това е? Е, не става, не виждеш, че не се дърпа. Ами какво се прави? Бутс! Е, тук нещо трябва да стане, ми се струва. Защото имаше механизъм за пускане. Ела насам де. Махни си възел оттам. Разгледа. Охо. Добре, видяхме. Ай. Ела дръпни. Айде да бутаме тухвата. Отвържи се оттам. Не натам, човече. Отвързали са? Не си? Не. Отвържи са. Айде, бутай нагоре са. Не ти го прецака. Аз бе. О, ето въжето бе. Аз като ти казвам, ще ме слушаш. Какво правиш сега? Какво правиш? Айде, вържи го там. Айде са. Айди върви там на дъската и аз да я пусна. Аха, е, ти ще можеш и да я пуснеш. Ще мога. Айде набери дви. Айде, оп! Охо, браво е. А, влезни там. Добре, че драгите зрители не видяха как се шумнах и паднах. Играта реши да ме съжали. Хайде, мила, драга. Идвам. Тук пак ли това въже ли? Не, нещо има с дъската, да знаеш. А, его бе. Е, ну бе, чакай, че му пилиш. Охо, браво бе. Какво? А? Тото е стреля и ние сега така стана. Виж сега, виж, аз държа тук, слезни долу и е там връзваш, май. Връзвам, да. И аз така си мислих, че... Не, така си мислих. Е там връзваш ти. Е, ти може би трябва да скачиш там да вържиш. Да слезнеш или да не слизаме. Да не сбъркаме. Не си много сигурно. Чакай, вържи там, вържи. Е, май съм вързал, бе. Така, айде аз сега ще издърпам и ела да вържиш от другата страна.
Е, не мога аз, то само моето е друго. Айде, вържи тук. Така. Сега трябва да се качи и пише там да дава от оная страна. От къде бе? О, към печката. Абе, то просто ни показва къде са възлите. Бе, бе не бе, аз съм тук, какво, нищо не ни трябва. Дърпам всичко. Абе, нещо още беше описано някакви... Айде дръпни да минаваме от тук. Че губим време сега. Къде да дръпам? Въженцата, оп, оп, оп и да скача. Какво още давало, не давало. Ей, Саше, бе, тази четвърта част не свършва. Верно. Чак. Ма е тук. То умрял левът да се не събуди. Ма, що не мога да дойда, какво става? Е, това е анимация сега, не виждаш ли? Не, аз смеш, че ти се качи върху нея. Еми, аз се качи върху нея. Ого, събуди се. О, натисни моето момче. Той ще литне ли? Ми, тръгнава. Ого. Ого. Дръж се. О, ето ни нахълма. Те тук ще се целуват. Е, защо тук са дразниш, драйци? Зрители с една мърсница ги дразниш. Добра е историята, ако не е друго, доста добре се получава. Охо, може би това е края. Най-вероятно. Добра игра. Ето ти 5 точки. Of your net, go explore. Браво е. Не го лебеда. Дори на картинка го взе. Още две картини разкрихме. О, тук не ми се влиза там, не. О, ще разбия катинара за втория етаж. За третия. За третия всъщност. Еми, да. Мисля, че епизодът добре се получи. Надявам се и на вас да ви е харесал, драги зрители. Радвам се, че бяхте с нас. Оставете един лайк, абонирайте се за канала, ако всичко това ви харесва. И ще се видим в следващия епизод. Чао и до нови срещи!